как да помогнем на бебетата да спят по-дълго през нощта. Някои от бебетата започват да спят по цяла нощ, без да се будят за нощно хранене, още от първия месец. Родителите са направо щастливи, защото и майката, и бащата ще могат добре да се наспят. За съжаление обаче, болшинството от бебетата продължават да се будят нощем за храна до около третия, някои до около шестия месец, а пък други и по-късно. Хубаво е нощните хранения да бъдат по-кратки и максимално спокойни. Когато гушнете бебето от топлината, от приятната емоция до вас, то ще се успокои и много бързо ще се спи.